О, ще ви отмъстя, копелета! Трябва да измислим нов план, защото Биг Бос може да ни нападне. Не мисля, защото Биг Бос е ранен. Добре ли сте, приятел? Да. Юри, добре съм ме. Мишо ме предаде. Не знам какво да направя. Затова те повиках. Мишо, какъв е този шум? Спокойно, чуем да проверя веднага. Юри, май някой идва. Гагари, знаеш си тука. Този път няма кой да те спаси. Край. Кажи последните думи, Гагари. Юри, може да се тръгваш, бате. Добре.